Пътя не минава от тук и е добре, ако на вас се възлага задачата вие да направите маршрут на хората, които идват в Кърджали. Сега ние се връщаме от Вишеград и пътя не минава от тук и ще погледнем църквата и ще кажем няколко думи за нея. Но е добре, като правите маршрут, за хората да съчетавате. Ако ще им покажете един християнски храм, да намерите начин да им покажете един мюсюлмански храм. Ако те ще обядват примерно единия ден и ще бъдат с вас, заведете ги на традиционна българска кухня или характерна за Родопите, пататници, клинове и така нататък. Другия ден ги запредете пък на някой турски ресторант. В смисъл, думичката толерантност е това, което трябва да остане в тях като впечатление. Тоест, те трябва да знаят, че Кърджали е град, в който живеят християни, мюсюлмани, хора, които се уважават помежду си, и това е шанс на Кърджали като град да подчертава тази толерантност, за това, че хората тук живеят по един подобаващ начин. Те трябва да се тръгват с това впечатление от Кърджали като пример, как могат различни религии, различни хора, с различни традиции, с различни обичания да живеят заедно, да се почитат подобаващо. Това трябва да бъде емблемата на Кърджали пред всеки, който го е посетил. Сега обаче ние в рамките на днешния ден сме планирали да видим тази църква в съчетание с Вишеград. Да кажа, че тя исторически характер няма. Тя е строена 1938 година. Вие сте мънички, но вашите баби, дядовци може и да знаят, че до 2000-та година, преди да дойде тук семейство Сараеви, свещеника, който обслужва храма, това беше един градски змиярник. Тоест една малка изоставена църквичка с една плетена ограда наоколо и нищо повече. Тук хората идват повече като край на своя маршрут. Тоест те са обикаляли цял ден, били са на различните места и вече полууморени преди да отидат, имат нужда от 10-15 минути, в които да останат сами с себе си. Това място е подходящо, защото вътре като влезем ще видим едно изключително оформление на двора. В момента църквата се отремонтира, което ще направи още по-привлекателно за хората, които идват тук. Нещата, които за нея задължително ще кажем. Споменахме я на Перперикон, когато беше беседата ни. Аз там ви говорих за един метален кръст, в който бяха открити частици дърво вътре в самия кръст. Най-почитаното дърво от християните е това, на което е разпънат Исус Христос. Направихме и там уточнението, че не е задължително тези парченца дърво да са точно от кръста на Исус, но е ясно, че след като са попаднали в такъв метален кръст, който по своята същност е мощехранилница, място, където се съхраняват мощите на някой почитан светец или дървото, за което говорим, намерено в един от тези кръстове, означава, че то е носено с вяра, което прави това нещо много важно и много ценно. Затова отец Сараев пожела този кръст, за който е намерен в подножието на Перперикон, и тези частици дървото да бъдат вътре в самия храм. Ако се влезе, макар че не вярвам днеска да можем да влезем, защото църквата вътре се отремонтира, иначе на туристите ще кажете, като влезат в едно червено килимче, отвежда до едно съндъче, където е положена тази реликва. Най-важното, което ми се струва, че хората, които идват в този храм, трябва да знаят, е, че тук всеки ден се изхранват около 100 дечица. Църквата е християнски храм, половината от тези деца обаче са мюсюлманчета. Тоест, критерия, по който тези хора получават храна тук, е, че по някакъв начин е преценено, че те идват от социално малко по-слаби семейства. Нали? Както и да звучи това, което го казвам. Но такива примери за Кърджали трябва да ги даваме, трябва да ги подчертаваме, защото това е нещото, с което трябва да запомнят Кърджали. Другото е ваш избор, да се насладите на красотата, на всичко това, което видите вътре. Сега другото, което трябва да кажа, когато става въпрос за храм, да влезеш в храма е въпрос на личен избор. Тоест, не настоявайте пред туристите, ако сте пред някой храм или джамия, непременно да ги вкарате вътре. Вие им казвате, че мястото си струва да бъде посетено, защото то е свято, независимо коя религия го почита, но избора на всеки от тях, дали ще влезе в този храм, е техен личен избор и вие трябва да го уважите. Така се чувствайте и вие. Тези от вас, които желаят, ще влезем, ще направим просто един заход, ще видим защо мястото е подходящо за край на всеки един маршрут, 10 минути, които хората искат да останат сами със себе си, и с това днешния ден ще приключи. Добре, заповядайте.